Моля? Ето ние сме направили. Да, като за първи път сте на време. За първи път сте на време. Омръзна ми да ходя на въже. Омръзна ми да се въртя на празно. Омръзна ми какво ли още не. Пречистих се от всичко мазно. Опускаме света с кал. Обърна гръб на суета. Създадох вечния скандал. Ай, добре дошли, колеги. Браво. И какво хора, ревизора? Ревизор! Айде. Аз малко се притеснявам се, още няма... Прекрасен. Да видим, такава огромна пиеса, как така за какво? Да. 3 месеца го чакахме. 3 месеца. Аз имам чувството, че са повече, как 3. Повече са. Повече са, да. Прекрасен текст, наистина прекрасен текст, жестоки роли, човек. Всичко вътре, да, ролите, абсолютно всичко. Стила му написан на Гогол, абсолютно всичко. Да, актуален до ден днешен. Да, и за вас, новите, това реално е доста добра възможност. Класика, първата ви пиеса. Да. Аз още от сега си го представям. Най-отгоре в сивито ревизор. Сивито не е най-важно, ама да, разбирам. Големи сте късметливи двамата. Абе, вълнува ми се. Кот ми дадат, той ще играя. Какво? Кот ми дадат, викам, той ще играя. Може ли преводач? Да, всички сме така. Каквото ни дадат, това ще игра. Теми, които засяга Гогол. Разбира се. В това се изразява величието на Гогол, че е актуален и до днес. Разбира се, оцелял през вековете. Точно така. Той е актуален и до днес. А кой беше този монолога накрая? Помниш ли го? На градоначалника. Жесток монолог. Брутален монолог. Обаче не от началото, а от средата някъде, където... За комедията говореше... Навърха на езика ми е. Да. Ама разбира се. Не стига, че ще стана за смях, ами ще се намери някой дръскач съчинител, който ще ме изтъпанчи в някаква комедия. И ето това е обидното, че няма да зачете нито чинът ти, нито званието ти. Ще пляска, ще се смее. На какво се смеете? На себе си се смеете. Вие! Жестоко. Някой се е подготвил много сериозно. Зуба! Зуба, ама ще само главната роля, нали? Кой бе, ти ли? Еми, аз титулярче съм. Той ще вземе. Да, той ще вземе. Ще видим какво ще е разпределението. А вие нали знаете кой дава идеята на Гогол Разбира се. за ревизор? Разбира се, че Александър Сергеевич Пушкин. 1835 година не бях свършил. Той дава идеята и за мъртви души. Да. Жалко, че до нас не достигат мъртви души втората част. Да. А разказите? Разказите. Кой ви е любимия разказ на вас? Да започнем от вас. Любимия? Да. Един от двамата да каже. Кой е твой любим разказ? Не, теб попитахме. Твой любим. Твой любим разказ. Давай, кажи просто някакъв. Много ми идва литературата в последно време. Секунда само. Ставаше дума за един мъж. Така. И една жена, дето имаше. Точно така и жена имаше вътре. Които са разделени от два рода. Да. Равнознатни във Верона. Да. И? Насикаме ми, как това? Не се малко, не се скачи така. Това е Шекспир, Ромео и Джулиета. Ние така се правим гаргара с всеки. Какъв жанр е Гогол? Не знаете жанра на Гогол? Не, в какъв жанр пише? Колеги, това се учи в 5-ти клас. Просветлини. Не знаете жанра на Гогол? Позабравили сме така. Не, хора, това е пълен абсурд. Да, точно така. Абсурд! Да. Нали? Точно така. Да, как знаете. Гогол е таткото на абсурда. Ако не беше Гогол, нямаше да има ЮНЕСКО, нямаше да има Бекет. Нямаше да има Пинтер. Мрожек нямаше да има. Какъв Мрожек без Гогол? Айде, моля ви се. Като си прав, си прав. Извини, да въпитам, колко време ще е представлението? Едва ли ще е по-дълго час и 5-10 минути. Какво? Час и 5-10. Гогол е абсолютно несъкращаем. Именно? Какво именно? 4 часа не ни мърда. И половина. Ти за час и 10 ли го прочете? Очевидно. 4 часа? Толкова. Той сигурно ще има атракт. Кой? Какво? Атракт, бе! Антракт. Да, аз той казах. Ще трябва да поработи малко върху говора. Не може така просто да се извади. Това да беше проблема. Ти пък и ти трай сега. Особено като дойде режисьора. Да.
Къде? Добре да си представим. Аз влизам, да кажем, аз съм режисьора, дай Боже някой ден, и влизам и казвам, здравейте. Здравейте, изключително ми е приятно. Не. Какво? Здравейте, много ми е приятно. Добре, ела сега. О, ти си стегната и в тялото. Леле. Това няма да... Я засни сега и да пробваме сега. Пти-пли. Давай. Тепли. Какво? Тепли. Не. Пти-пли. Давай. Че сега ще дойде, давай. Как беше? Пти-пли. Те-пле. Да, имаш много напрежение в тялото. Чакай малко. Не си, имаш доста напрежение. Отпусни малко, отпусни. Давай, не спирай да е пти-пли. Типли. Давай, пти-пли. Чакай малко сега, успокой се. Дай да правя малко клекове с теб. Все добре, готови ли си? Пти-пли. Пти-пли. Давай. Давай! Пла. Отпусни лицевите. Да, много си малко. Отпусни малко лицевите. Давай, ти, давай! Пли. Те. Пле. Та. Пла. Пто. Пло. Айде сега. Хубаво поеми въздух. Нека да го чуем. И сега пак. Здравей. Типли. Браво! Здравейте! Това. Браво, момчета, браво. Здравейте! Айде сега всички по някакво пъти ми да го кажеш. Здравейте! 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 Браво, здравейте! Хубаво твърдо! Има накрая. Здравейте! Здравейте! Здравейте, много ми е приятно! Извинете, може ли пак? Моля? Здравейте, много ми е приятно. Чудесно! Запазете този регионален изказ. Здравейте! Колеги, много ми е приятно. И на нас. Здравейте. Анна Немирова Шекич. Здравейте! Анна Немирова Шекич. Здравейте. Анна Немирова Шекич. Здравейте. С вас се запознахме. Анна Немирова Шекич. Здравейте. Колеги, виждам така радостта във вашите очи. Виждам пламъка в сърцата ви и аз съм толкова развълнувана, че чак сърцето ми е в петата. Така, но преди да започнем нашия репетиционен процес, имам така един малък ритуал. Ритуалът на Анна Немирова Шекич. Бяла, млечно-бяла копринена покривка. Флорентински кристал. Класата си е класа. Разменете си чаши. Пенливо вино от избата на Лучано Павароти. О, Лучано, о, Павароти, защо ни напусна толкова рано, приятелю? Нека да ви полея. Шапур. Вие откъде познавате Лучано Павароти? Шапур. О, соле мио. О, соле мио, più bella è me. O sole mio, stai fronte a te. O sole mio, stai fronte a te. Stai fronte a te. На здраве. Нека ви почерпя с парче тоскански гофрети. Заповядайте, любимите на Лучано. Заповядайте. Почерпете се. Щафета пепероне
Имаме ли, колеги, непрочетен вестник, а по-скоро прочетен? Имам. Хайде, колежки, обелете и нарежете пеперонето. Аз... Нека да ви дам един нож. Внимавайте, много остър. Реже есенни листа. То това е джедайски меч. Готово. Отлежал 27 годишен флорентински коняк. Любимия на Лучано. Извинете, ние имаме още вино. Да. Нека има. Народа иска да има. Посипете си чаши. Пъшка грозде от лозята на Лучано. Момент да го замия. Внимавайте турбата. Тук е духа от настроение. Нека го положим като морно тяло на девствена покойница. Няма ли да репетираме вече? Да, много ви благодарим за почерпването. Да, беше прекрасна, наистина, но да започваме с ревизор. Изгаряме от търпение. 3 месеца ви очаквахме. Радваме се, че сте тук. Колеги, чух така изпаднала реплика в пространството. Не искахме да ви обидим. Благодарим ви много за прекрасно. черката. Просто искаме вече да нямаме търпение. Да, работи ни се. Да. Какви капки от настроение. Така, снощи в 22:23 с прегърбено сърце ми се обади президента на театъра с много тежка информация, че театърът ви е фалирал. Вие сте на дъното. Вие сте под кота нула. Вие сте в пресушеният океан. И заедно с вас ние ще въздигнем театралната институция до кота нула. И оттам нататък отново заедно ще отскочим и ще я качим заедно на Еверест. Чакайте малко, аз не разбрах. Защо няма да се поставя ревизор? А не, театъра ни бил във фалит. Така. Стани. Колега, колко време е ревизор? 4 часа и е несъкръщаем. Чудесно. 4 часа и несъкръщаем. Как не ви е срам? Седни. Как не ви е срам? 4 часа и половина спектакъл. Кой ще гледа този спектакъл 4 часа и половина? Вие давате ли си сметка? Вие помислихте ли за Леля Дима, масажистката? За кой? Леля Дима, масажистката, през която през нейните ръце отрудени, челични, преминават тонове мишници и предмишници, тонове пръстци, тонове фаланги и какви ли не други части на тялото човешко. Вие давате ли си сметка, тази жена 12 часа на ден се труди, масажира и накрая вие искате да набухате в театъра да гледа 4 часа и половина представление и накрая след спектакъла те са загасили даже осветлението на градовете Хикс, да речем, и тя не може да се прибере, припъва се в нещо, пада и не дай Боже какво и се случва. Извинете, вие изкарвате, че ревизор е някакво мъчение. Защо така? Да, това е класика. Аз дигнах ръка. Кажете! От кога класиката дави театъра? Да. Вие не разбрахте ли какво ви казах досега? Не забравяйте! Живеете в корпоративен свят. И този корпоративен свят изисква билетчета. И изисква касовия апарат да цъка. Вие трябва да поддържате тази корпорация, защото без корпоративния свят аз не мога да разбера вие как щяхте да си сложите този ботокс в устата, а вие с тия клепки. Корпорацията е най-важното нещо и ние трябва да я поддържаме. За това ревизор отпада от програмата за неопределено време и ще се постави моя спектакъл "Двама на 4 стола" от Анна Немирова Шекич.
Значи, вие сте режисьор, драматург, сигурно сте сценограф. Сценограф прави и макетите за сценографията дори. Ма ти макет ли правиш? Стани. Маха. Седни. Извинете, не сме в училище. Стани. Седни. Не се хили като тиква. Така, въпроси имаме ли? Няма ли да го накажете? Стани. Маха. Може ли по-силно? Я съдай. Ще ти кажа за тебе по-силно. Така. Някакви въпроси питам аз. Започваме с експозето. Извинете. Значи, вие сте по-голям от Гогол. Експозето на спектакъла. 2 на 4 стола от Анна Немирова Шекич. Така, слушайте внимателно. После ще изпитвам. Свекъра люби тъщата. Стани. Стани. На тебе говори. Ти каква протест ли ми правиш? Ами... Протестираш ли ми нещо ти? Да, звучи нелепо. Така ли? В ъгъла? Наказан? В ъгъла наказан? Вдигни ръцете на 90 градуса. До гащите! Стани. Защо аз? Стани. Все аз. Седни. Изправи се. На 90 градуса така. Отпусни китките. Наведи главата виновно. Маха. Продължавам с експозето. Свекъра люби тъщата. Тъщата изневерява на свекъра с магазинера. Какъв съспенс! Колко интересно! Така, магазинерът е тайно влюбен в жената на домоуправителя. Жената на домоуправителя не спи с мъжа си и това е голям проблем на целия вход. Двамата братя, магазинери, както забравих да кажа преди малко, братът магазинер има също брат магазинер. Двамата братя магазинери живеят със старата си майка на 8-я етаж. Тук искаме да подчертаем едиповия комплекс. Нали? Така. Така. Братът защо краде пари от магазина? Прекраде пари от магазина на брат си, който също е и негов магазин, за да води любовницата си, която всъщност е жената на домоуправителя, за да я води на 2-дневни екскурзии в Гърция. Така. Но те парите не достигат, затова не я води на море, а я води на Балкан. И така на този Балкан двамата заедно мечтаят, лелеят поетично за море. Така. В някакъв момент, гледате ли ми внимателно? Да, Сократе, тебе питам. Да, много внимателно. С интерес следя историята. В някакъв момент много от ролите ще бъдат разменени и ще се окажат в нова сексуална зависимост. Така, седни. Благодаря ви. Някакви въпроси? Само да питам, двамата магазинери от семейство на магазинери ли са? Просто е важно за самата роля. Да, те са 4-то поколение магазинери. Потомствени магазинери. Потомствени магазинери, да. Потомствени? Да. Добре. А също какво продават? Да, много важен въпрос. Продават зарзават. Какво? Зарзават. Чушки и домати.
Да. А старата майка, тя колко точно е стара? За ролята ми е важно. Старата майка е 88 годишна. С 2 бастуна. Добре. Синовете ли са бастуните? Как ни вие... Стани! Стани! Какви синове, какви бастуни? Бастун с бастун! Седни! Извинете, Кажете. братята близнаци ли са? Стани! Защо пак аз? Стани! Виждаме ли тук близнаци? Не. Така, какъв е този нелогичен, глупав въпрос? Седни! Може да са 3 брати да продават златни ябълки. Колежки, това е драматически театър. Това да не ви е кукления департамент. Седнете. Кажете. Аз искам да попитам, че не ми стана много ясно там в началото. Свекъра, тъщата... Така. Или свекървата. Тя са... Тъщата. В какви сексуални взаимодействия влиза тя с кого? Тя се люби с всички. Всички я любят и с всички се люби. Да. Други въпроси? Също така не ми стана ясно сега синовете там и майката, как точно ще подчертаем едиповия комплекс? Нали казах? Стенете. Стенете. Кой е най-големият конфликт на 20 век? Грутовски и Станиславски. Стани. Никой в момента не се занимава с театрални въпроси. Кажете, колега на колегата, кой е най-големият конфликт на 20 век? Юнг срещу Фройд. Точно така, точно така. Фройд срещу Юнг, кажете. Или иначе казано, фройдисти срещу неофройдисти. Браво, браво, шестица, отличен. Седнете. Други въпроси? Димек, единия брат, желай майка си. Те ли? Как така ще желая майка си? Щот, нали казах ти как беше? Едипов комплекс? Да, и нали то те сина желай майка си. Не съм се замислила. Добре. Как може такова нещо да говорите? Какъв майка и каква баща? Извинявайте, обърках се. Кажете. Не разбрах всъщност как завършва цялата... Не. Моля ви си, кажете и вие. Има един доста сериозен проблем. Така. Вие сте написали една много сексуална пиеса. Така. Аз съм девствена. И не мога да повярвам. 21 век, актриса девствена. Джими, ти чу ли това? Това разсъпнало цвете, още девствено. А къде отиде свободната любов, Джими? Джими, къде отиде свободната любов? Чакай, няма, колежка, няма. Къде отиде? Riders on the storm. Джими. Riders on the storm. Like a dog without a bone, an actor out alone. Riders... Извинете. Вече виждам плаката! Вече виждам този невероятен плакат! Цял плакат бял чаршав. Отгоре в лявата горна част, отляво, ще сложим една малка финна червена точка. Отдолу с големи букви режисьор Анна Немирова Шекич, отдолу 2 на 4 стола, под заглавие Голямото обезчестяване. Прекрасно! Прекрасно! Ще подаваме билетите по 400 лева. Какво? Моя девствен сок е малко по-скъп по 400 лева. Права сте! Права сте! Ще продаваме билетите на търг. Чудесно! Извинете, не знам дали сте наясно с човешката физиология, но тя само веднъж ще е девствена. Да. Не на всеки спектакъл. Само на премиерата. Стани! Стани! Кажи, колега, ти чувал ли си за ефектите на театъра? Чували ли сме за тези ефекти? Така, клатим глава. Да, Сократе, клати тази глава, но седни. С тези нелепи, глупави въпроси. Така, други въпроси има ли? Безумни. Кажете. Аз в крайна сметка не разбрах как завършва тази. Ще завърша. Ако
Ако ме оставите, ще завърша. Така, накрая завършваме с сватба между свекъра и жената на брата на магазинера, който краде пари от магазина. Те разбират, че са влюбени един в друг и правят сватба. В този момент, в този неочакван момент, свекървата, поканена, разбира се, и тя на сватбата, решава да се напие и да се самоубие с галон полска водка и 2 ксанакса, което е препратка към самоубийството на моята приятелка Уитни Хюстън. О, прекрасно самоубийство! Прекрасно, но не като на Джимито Морисън, не. О, Джими, красиво разположен в ваната. Чакай. Исках да обгърна с ръце тялото ти и да ме вземеш със себе си завинаги. Джими, искам при теб, Джими, искам при теб, Джими. Riders on the storm, do-do-do-do, like a dog without a bone, an actor out alone. Riders on the storm, do-do-do-do. Извинете. Вие сте приятелка на Уитни Хюстън. Така, накрая обаче магазинерът титуляр разбира, че е истински влюбен в тъщата и тръгва да я спасява. Отръгва и той се затърча. Затърча се и тя изпива вече последната капка от галона полска водка. Разбира се, преди това вече пинала от 2 ксанакса. И последната капка, преди да влезе в нейното гърло, той се затърча да я хване във въздуха, но в този момент пада и се спъва в 100-годишна костенурка. Станете! Стани! Не. Аз съм като Гротовски. Правя бързи общи кастинги. Кастинг костенурка. Всички напред! Лягай! Вие каква костенурка сте? Руса костенурка. Типично. Вие каква сте? Образована. Не ви личи? Аз съм китайска костенурка. Съкратете песента. Вие какво сте? Аз съм костенурката Франклин. Ще говоря с президента за детския департамент. Вие? Умряла. Не може да сте умряла костенурка. Нямате право да сте умряла костенурка. Вие така се прикривате. Вие какво сте? Аз съм истически красива костенурка. Много добре. Мерси. Вие какво сте тук кукнал? Аз съм кукнала костенурка. Не може костенурката да е кукнала. Вие умрялата костенурка станете. Така, заедно с Сократ, кукналата костенурка, и заедно с детския педагогически профил, искам да видя 3 костенурки как пеят битбокс. Айде сега да ви видя. Начало. Малко по-бързо. Давайте им ритъм. Давайте им ритъм. Другите костенурки. Хайде. Седнало е Джоре до, седнало е Джоре. Ти лудо Джоре до, ти си лудо Джоре. Много добре. Вече чувам аплодисментите в ушите си. Остава. С костенурките остава. Стани! Така. Правим пияни сватбари. Кастинг. Бързо. Начало. Пияни сватбари. Какво да ме разбрахте?
Ама това кой ще го гледа? Да, прав е. Кой ще го гледа това? Как не ви срам? Веднага, каса на театър, касиерка. Да, бе. Търсите билети за 2 на 4 стола от Анна Немирова Шекич. Извинете, може ли 2 билета за Анна Немирова Шекич? Един момент, моля ви се, по-тихо, тук се работи с пари и с цифри. Как беше 4 на 2 стола? Ще има билети за всички. Сега, момент, за кое Ти, за кое представление искаш? 2 на 4 стола. Не чух. 2 на 4 стола. Така. 2 на 4 стола. Момент. Снимаме едно място за след 3 месеца и половина. Аз много го искам. Но вие сте красива. Ще го дам на момиченцето. Ела тук. Дай паричките. Оп! Айде сега. Така да цъка. Така. Айде. Извинете. Сега вие за кое бе? Аз търся билет за ревизор. За какво? Ревизор. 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 Да. Момент. Да. Колко билетчета? Един. Не ви е срам? Един. Момент. $20. Да доведеш и други като теб. Айде, моето момче. Без пари. Благодаря. Кой ще го гледа? Поне един ще го гледа. Този един не може да напълни касата на театъра. Долу! Готова съм с разпределението. Вие сте свекъра. Как аз свекъра? Аз оня ден станах на 19. Не ви личи? Носите възраст? Що не се опръснах? Не махайте брадата. Вие, госпожо Зубиклон, вие сте тъщата. Аз? Аз съм на 27. На 27. На 27. О, Джими! Айде. Джими! Аз на 27, ти на 27. Джими, как добре ще се разбирам. Няма. Искам при теб, Спокойно, Джими. чакай. Riders on the storm, like a dog without a bone and actor out on loan. Riders on the storm, do. Riders on the storm. Искам при теб, Джими. Да, Riders on the storm. Така. Извинете, какво е Зубиклон? Питай майка си. Така. Вие сте магазинера. Така. Ти, Сократе, влизаш в ролята на домоуправителя. Както разбра. Какво се случи с домоуправителя? Така. Вие сте жената на брата на магазинера, който краде пари от касата. Вие сте образа, който никого не люби и с никой не се люби. Вие сте трагичният образ на тази пиеса. Вие износвате тежестта и бремето на света върху вашите малки плешки челични работни. Оля, може ли да кажа нещо? Заповядайте. Колеги, искам да ви благодаря и на вас, госпожо режисьор, и на президента на театъра, че ми дадохте тая възможност така да се изявя и аз в театъра. Ще кажа още нещо за пред публиката. Искам да ви благодаря, публико, на майка ми, на баща ми, на комшиите, на целия университет, на всички мои приятели. Благодаря ви за цялата подкрепа. Може ли да ме прекърна? Приключихте ли се с тази прочувствувана реч? Прави бе, човек. Така. Вие сте жената, както ви казах, домоуправителя. На всички ли раздадох ролите? Вие сте жената на домоуправителя. На него? Да, на него сте вие. Значи той ще ми вземе девствения сок. Ще видим. Ще видим кой ще изпие чашата ви малинов сок. Както ви казах, в сложни конфигурации ще се случват взаимоотношенията в театралната обстановка и ще видим с кой накрая ще завършите приключението, наречено любов. Така, вие сте брата на магазинера. Ами ако не искам да участвам?
Ако не искате да участвате, подписвате си молбата за напускане, качвате се при президента на театъра и я подавате. Как така? Чакайте. Така, Всеки какво? може да откаже разпределение. Да, какъв е този ултиматум? Какво ще има едното с другото? Преди е можело да може. Сега не може. Това е някакъв абсурд. Така е. Такъв е новият свят. Или участвате, или напускате. Аз знам какво сте вие. Вие не сте режисьор. Вие сте любовница на президента на театъра. Ало? Това някаква бавка ли е? Очевидно е бавка. Що бе, какво толкова стана? Какво толкова стана? Какво толкова става? Ти не виждаш ли за какво става въпрос? Ама... Това е страшна простотия, което е написала и иска да го изиграем на всичкото отгоре. И не можем да си тръгнем. Добре, да, защо да е простотия? Ма как така защо да е простотия, бе? Колеги, на крака ни е дошла режисьора госпожа Анна Немирова Шеки. Какво дошла, така ще си тръгне? Да идва на крака на нас. Искахме да направим ревизор, а не някакво... Но тя каза, че ще фалираме и ще докара публика. Това не е пиеса. Ама тя няма празна зала, хора. Каква? Ама къде поставя? Само спортни зали поставя. Но е пълно. Пълно. Ей, я седе. Няма да се напълна. Заек. И кой за Бога определя кое е хубаво и кое не? Кое става за гледане и кое не? Кой определя кое е комерс, кое е хубав комерс, кое е лош комерс? Вие чували ли сте за Роуън Аткинсън, мистер Бит? Той простак ли е? Не, приятелю. Но Роуън Аткинсън е комерциален, защото е гениален. Разбираш ли? Роуън Аткинсън не се опитва да прави простотии. А ние като станем комерциални ще сме прости, така ли? А тебе това ли ти е целта, да станеш комерциален? Гогол цял живот пише книги за псевдоинтелектуалци, които четат и нищо не прочитат. Ти вземи нещо да прочетеш. Виж, това, че ти не си ги разбрал, приятел мой, не означава, че сме разбираеми. Разбираш ли? Това, че една единица като теб не ги е разбрала, не означава, че са лоши или че са за псевдоинтелектуалци. Капут. Това ти е първата роля. Си ти! Искаш това да станеш известен, това си Не, разпознаваем. ко означава аз ко да станем известни, бе? Ти не видя ли тя какво ти предлага? Ко ми предлага жената да пълни салони, да ме знаят хората? Аз искам да стана известна. Зато и съм дошла тук. Искам да ме виждат хората. Да ме познават. Искам да се снимам в сериали, бе. Искам да се снимам в филми. Да, искам. Искам да имам парички. Да ги харча. Искам един ден Гошо, в който аз бях влюбена, обаче той не ме забелязваше. Обаче сега, аз като стана известна, аз няма да го позная. Точно така! Значи правим театър за Гошо. Гошо много хубаво си е правил, че не те е забелязвал. Че ама виж каква съм. Има много голяма разлика с това, какво си известен, с какво не. Какво значение има? Има, разбира се, да си известен с простотия. Глупости. Е много Това е по-лошо много жалко за вас двамата. Изобщо, да. Пичове, Пък сериали. това няма да стане. Това е ясно. Не, аз няма да мога... Няма да си го причиня това. Няма да мога да спя, разбирате ли? Няма да мога. Не ме интересуват вашите спорове за псевдоинтелектуалци, мистер Бин, искаш да ставаш известна. Окей, това е вашия живот. Съжалявам ви, вас двамата. Аз обаче не искам да живея този живот. Напускам. Довиждане. Не, чакай, няма да ходим. Не, чакай, брат, аз също напускам. Не мога да стоя повече. Не съм учил 4 години да участвам в някакви такива пашки.
Не, тръгвам си. Не мога да остана. Тръгвате? Не. Вие разбирате ли, че ако Аз също имам какво да кажа. Искам всички да ме чуете много ясно. Аз мисля, че достатъчно много се ценя като човек и мисля, че заслужавам да работя в стойностни роли като Катерина, като Леди Макбет, като хубавата Елена. И изобщо не ме блазнят твоите рекламки. Ясна ли съм? Твоите филмчета, твоите рекламки, и твоите сериалчета и така нататък, и твоите парички. Ясна ли съм? Ясня ли съм? Да. Благодаря. Ако още някой не е разбрал, аз също много ясно напускам. Довиждане, мистер Бин. Довиждане, госпожице. Искам да бъда известна. Довиждане! Няма да напускате. Няма какво, разкарай се. Ти си продаде кръста. Разбираш ли? Аз искам да играя Мадам Бовари. Искам да се снимам в реклами за крем-вирши. Искам си 20 век. Айде в 20 век. Отиваме в 20 век. Riders on the storm. Riders on the storm. Like a dog without a bone and knocked her out alone. Riders on the storm. Млъкни, моля те, млъкни! Кой не те е разбрал? Вие да не мислите, че аз не искам да изиграя Ана Каренина. Вие какво мислите, че аз не искам? Няма ние да се тръгваме. Тя ще си тръгне. Ще прецакаме. Да, ще прецакаме. Ще прецакаме. Да, Мики, да. Това ви сме го разгада. Айде до вечер, 8:30 сме при тебе. Да, айде, чао. Колеги, извинявайте, но преди малко забравих да ви кажа, имаме точно 13 дни за репетиция. Така, 3 от които ще репетираме плътно. Ако трябва дворазови, 3-разови, 4-разови. Ако трябва ще се имплантираме в мокета на театъра, но ще изкараме пиесата. Да, кажете. Само 3 дни. Достатъчни ли са? Тя е доста сложна пиеса. Самите взаимоотношения вътре трябва да ги разгърнем изцяло. Ще разгърнем, колеги. С всеобща трудова работа ще ги разгърнем. Останалите 10... Мъкнете си кръка. Останалите 10 дни съм ви разхвърлила по телевизионните студия. Ще правим масивна реклама, така че сега в момента вече имате 18 дати за спектакъла. След 10-те дни, които ние ще бъдем по телевизионните студия, вече тези дати ще набъбнат тройно, четворно и десеторно. Така, още тази вечер сме в ток-шоуто, телевизионното, вечерното, в прайм тайма. Да. Така, много важно. Влизате в телевизионното студио. Всички вие трябва да бъдете усмихнати, ведри, да ви се смеят очите. Влизайки в телевизионното студио, започвате да се смеете, но диафрагмено смеене. Нека да пробваме. Така. Влизаме в телевизионното студио, сядаме на диванчето и този водещи разказва виц. Какъв, например? Момент. Мики, бе, какъв виц до вечера ще таковаме, бе? Добре, мерси, ай, чао. Така, вица е следният. Един хванал златната рибка. Чакайте, не съм го довършила. Тук е много свече. Как да хваща златна рибка? Златна рибка. Ники, браво. Щипите ми ръката. Извинете. Много в образ ми влезохте вече. Така, хвана златната рибка и златната рибка му казала: имате едно желание. Той казал: чакай, има, нали си златната рибка, нали 3? И той каза, и тя казала: ами погледни си в гащите, бе.
И той погледнал в гащите и казал: я ба, колко е голям. И тя казала ми да не съм златна рибка от вчера, бе. Стоп! Начало на репетицията за ток-шоуто. Станете. Така. Начало за репетицията на ток-шоуто. Вие ще кажете датите за спектакъла. Добре. Така, започваме с... Ще вземем една импровизирана дата. Взимаме 17 септември в град Хасково. Добре. Така, искам да приканите, да прегърнете целокупния народ и така по-балкански да го поканите. Заповядайте. Илате, българи и юнаци, съграждани на Григор Димитров, да се веселим заедно на 17 септември в град Хасково от 18 часа на великият спектакъл на Ана Немирова Шекич. Чудесно, чудесно. Вие, колега, вие точно така, както гледате, като малко дете с умаличе, малко дете от Куба, от картелите. Вие този, който мен сте продали последният килограм кокаин. Вие, плачейки вече за коматче хляб, молите, влезте в храма на Мелпомена. Искам да го направите заедно на 6-стъпен ямб. Добре. Заповядайте. Елате, съграждани на Григор Димитров! Влезте! Чудесно! Елате! Влезте в храма на Мелпомена! Чудесно! Ти, Сократе, стани! Ти влизаш, седно Федерер е спечелил матч. Така влизаш ти, обаче изведнъж да гасва осветлението. След една секунда го хваща, така да пускат го, и ви хваща в забути гащи, все едно. В този момент вие казвате следната реплика. Анна Немирова Шекич е новото явление на световната театрална карта. Начало. Да подайте последна реплика, колега. След като съм след матч, трябва ли да пъшкам и да охкам? Пъшкайте, охкайте, нека хората да видят подта в окото ви. Влезте в храма на Мелпомена! Ана Немирова Шекич е световното явление на театралната карта. Чудесно! Стани! Айде пак. Сега, вие ще се вмъкнете в една дупка и ще изпеете с песничка няколко от датите, които ни предстоят. Аз да изляза. Не, вие сте дупката, колега. Вие играете дупката сега. Хайде. Не трябва ли той да влиза в моята дупка? Ще ви накажа. Хайде, пъхнете се. 17-18 Хасково. Ама не така. Моля ви се, искам да пляскате с ръчички и така главата назад. Да има някакво движение все пак. Как така главата назад? Хайде, госпожице, направете го. 17-18 Хасково, 20-21 Търговище. Чудесно! В този момент влизат свекъра и тъщата. Станете, влизат свекъра и тъщата и влизате и с такава песен стара градска. Влизате с стара градска песен и накрая, колега, казвате на финала, вие казвате Анна Немирова Шекич, а вие Гротовски, ти си нищо пред нея. Начало. Хасково, затвора на криминалните отвора. Там сме се събрали цигани, турци, арменци и с малки чукчета. Чук, ние чукаме чеколчета. Прас, изкирки, лостове. Поправяме мостове. Браво. Протест ли ми правите? Протест ли ми правите? Казах стара градска песен. Веднага към старата градска песен да се насочим. Край реката, редят се тополите. Хасково, идваме при те. Анна Немирова Шекич! Гротовски, ти си нищо пред нея.
Чудесно! И вие, колега, влизате накрая, разбутвате цялата конфигурация, вие се усещате като полъх, като падащо листо, искам да го изиграете, повяно от вятъра, поразбутваш конфигурацията и казваш: Хасково, след спектакъла на Ана Немирова Шекич ти повече няма да спиш. Начало. Като истински българин. Хасково, след спектакъла на Ана Немирова Шекич ти повече няма да спиш. Чудесно, чудесно, сега го правим, за да го затвърдим. Много е важно да знаете, и в прайм тайма има тайминг. Много е важно да не преминаваме тайминга. Като чуете каша, започвате. Елате, съграждани на Григор Димитров! Влезте, влезте! Ана Немирова Шекич е новото явление на световната театрална карта. 17-18 Хасково, 20 и 21 Търговище. Хасково, Хасково, идваме при теб. Ана Немирова Шекич! Гротовски, ти си нищо пред нея. Хасково, след спектакъла на Ана Немирова Шекич ти повече няма да спиш. Чудесно! Благодаря ви, това беше репетицията за довечершното ток-шоу. Чепеларе, чепеларе, бим-бом-бум, бим-бом-бум. И в Смолян, тра-ла-ла, ла-ла-ла. И в Исперих, бим-бом-бум, бим-бом-бум. Ще говоря с президента на театъра да ви вземе за коледната кампания, детската. Извинете. Ами аз разбрах за вашите шоута и за рекламките, обаче не ми стана ясно. 4 на 2 стола. 2 на 4 стола. 2 на 4 стола. Звучи супер неудобна пиеса. Затова искам да попитам какъв ще е вашия сценографски поглед. Да, благодаря ви. Извинявайте, колеги, забравих да ви кажа преди малко. Така, сега, аз обичам минималистични сценографии. За мен е много важно сценографията да бъде минималистична. Така, в средата на сцената ще има една огромна секция. Отдолу едно малко килимче, а отстрани на секцията ще има фототапет със свободно летящи чайки. Да, вие може да играете чайка. Аз съм чайка. Така, много важно. В цялата тази секция ще се случва цялото нещо в пиесата. Така, отстрани на секцията има 2 гардеробчета с висящи дрехи. Разбира се, самите гардеробчета ще играят своеобразни паравани, зад които вие самите ще се криете. Така, искам преобличанията на сцената да бъдат по-активни, за да може да се вдигне темпоритъма на целият спектакъл. Отдолу ще има малки чекмедженца, в които ще стоят вашите оскъдни облекла, и тези оскъдни облекла вие също отголо наоблечено ще ги събличате и разсъбличате. Така, в средата на тази секция ще има полички за книги. Отгоре имаме Бертолд Брехт, Шекспир, Антон Павлович, Михаил Чехов, Стринберг, точно така. Само класически произведения. Така, а отдолу на поличката ще има една единствена книга и това е Мрожик. Сега, заповядайте, колега, за да направим така, да ви покажа една сценична версия на една от картините. Сега, аз съм по-скъдно облекло, вървя си спокойно в своя дом и търся нещо за четене, нали? Разбрахте ме? А вие сте зад вратата, зад параванчето. Да, вие сте зад параванчето, а вие всъщност сте ексхибиционист. Така. И гледате какво се случва. Вие всъщност искате да влезете в дома на тъщата, но обърквате вратата и етажа и вместо на 8-я се озовавате на 1-я. Нали, много лесно за объркване е това. Така. И в един момент виждате аз по-скъдно облекло. И сега аз вървя и си казвам: о, какво ли да почета сега? Ох, искам нещо да почета. Какво ли да почета? Този чай много... О, пари! О, ето я секцията. О, Стринберг. О, Михаил Чехов. О, не. О, аз не търся вас. Аз търся Мрожик. Оле, Мрожик, къде си? В този момент, колега, аз се навеждам.
И когато се наведа, колега, и взема мрожик, в този момент вие влизате в малкия ми кръг на внимание. Нали, нека да взема първо книгата. Така. Момент, не бързайте, колега. Вие веднага искате така да се напъхате. Рано е. Има си тайминг. Така. Михаил Чехов. Шекспир. Не, аз не търся вас. Аз търся Мрожик. Мрожик, къде ли си ти? Намирам Мрожик. Мрожик. Госпожо Шекич! Ама, колега, много рано не влязохте в малкия ми кръг на внимание. Колега, много бързо влезахте в образ. Елате сега да ви кажа как да излезете от образ. Хайде сега. Ще скоча през прозореца, не издържам вече. Мразя ви, мразя те! Това вече минава всякакви граници. Погледнете какво прави, какво предлага, какво ще иска от нас. Ама хора, ние предлагаме най-лошите неща, които имаме. И тя пак ги приема. Да, тя прецаква нас. Да, бе, разбрах, че прецаква нас. Значи всичко си има граници, верно. Обаче той преминава всякакви. И мине да ме сложат по оскъдно облекло. Няма да играя. Добре, още 5 минути. Ако мога да измисля нещо. 5 минути. 5 минутки, не мога повече. Да измисля нещо само. Ще повърна. Така, колегата е готов, излезе от образ. Получих вдъхновение за първа репетиция. Колеги, нека да не пропускаме вдъхновението, защото той е крехък елемент и може да се загуби в празното пространство, да изчезне като совалка. Така, ставаме за репетиция. Свекъра и тъщата и свекъра. Да, станете. Така. Вие сте в любовна конфигурация. Защо сам двамата? Елате ви и насам. Искам за вас е много важно да ви кажа, вие няма да се докосвате в тази сцена. В тази сцена искам тук да си представите, че има едно енергийно яйце. Което ние енергийното яйце ще го пълним с страсти и емоции. Отстрани искам светкавици и грамотевици. Нали? Така. И накрая това енергийно яйце искам да започне да дими и да пуши и да гори с любовен пушек. Разбрахте ли ме? Да. Така. Вие искам да пеете като Елвис Пресли, само че да кукуригате. Така. А вие искам така да горите цялата, да ви горят частите на телото. Начало. It's one for the money, a two for the show, a three get ready Come now. on, baby, light my fire. Cuckoo-ree-goo, let's go. Come on, baby, light my fire. Cuckoo-ree-goo. A coke to me, Oh, you can do fire. anything, but don't you just A cuckoo-ree-goo. coke to me, fire. Горят. Браво, много добре. Много добре. След това влиза магазинера. Влизайте, заповядайте. Вие всъщност идвате при тъщата. Искате да й кажете любовно стихотворение, което сте написали долу в магазина, но преди това сте изпил 2 големи студени бири. Влизате така в дома на тъщата, вашата любовница, и в следващия момент усещате, че нещо тук. Усещате това енергийно яйце, но не можете да го видите. Нали? И в този момент поглеждате тъщата умозрително. Поглеждате и свекъра по-умозрително. И накрая поглеждате напред, апартно, към публиката, вдигате си тениската и се пошляпвате 3 пъти по корема. Може ли да не я вдигам? На репетиция може да не я вдигате, но представление ще трябва да я вдигнете. И тогава може да не я вдигна. Ще видим. Начало. I said cuckoo-ree-goo. Колките ми горят. Разметайте малко косата. Горят. Here. Ама моля ви се, какво е това? Пляс. Искам големи жестове да направите. Точно така, за да прехвърлим 4-та стена. Така. Извини, че трябва да питам нещо.
Кажете. Сега той не преминава ли естетическите граници? Колежки, оставете естетиката на мен. Аз разбирам от естетически представления. Така, продължаваме нататък. Вие двамата влизате. Станете, домоуправители и жена. Вие носите, може ли малко да така, настрани да дадем мизансцена, може да дойдете насам. Ще направим цялата конфигурация накрая. Така, вие, колега, влизате с бял чершаф на рамото. Носите този бял чершаф 28 години. Вече не е ли бежов? Ще говоря с сценографката да го направи бежов, но за сега е бял. Така, кажете. Може ли да вляза с песничка? Влезте, ако искате с химна. Така, вие влизате с надеждата, че най-накрая в този живот вие ще си легнете с вашата съпруга. Разбирате ли ме? Така, носите тази тежест. То е тежко бремето на чершафа. Колко е логично да вляза в съседите? Това е най-логичното, да влезете в съседите, разбира се, и оттам да започне вашата любовна афера. Така, начало. Не. О, скъпа моя Дулсинея! Къде ли не бяхме с теб? В колко хотелски стаи не те заведох, за да мога да си легна с теб. Сега е последната ми надежда да легнеш с мен в спалнята на Иванови. Не, моля те, ти не ме разбираш. Аз искам да умра девствена, разбираш ли? Но понеже те обичам, ще ти направя само един любовен дудук. Не. Чудесно, продължавайте. Много добре върви сцената. Само един любовен дудук. Аз съм Чайка, искам да умра девствена. Добре. Хайде сега направете това, което казахте преди малко. Айде, давай. Вие така, а вие така. Да. Не така. Как може такова нещо? Вие не сте ли виждали как се прави любовен дудук? Не. Така, вие правите така, а вие правите така. Да. Толкова е лесно. Моля ви се. Извинете, може ли да издавам звуци? Може да мучите като крава. Аз съм Чайка. Га! Чудесно. И в този момент влиза трагедийността на целия спектакъл. Влизате вие. Виждате всичките тези хора, които се любят неистово. Както ви казах от самото начало, вие сте единствената, която не се люби с никого. Така, както и да е. И вие, обаче, защото не се любите с никого, сте тръгнали на уроци по класическо пеене. Така, и заедно с това репетирате и най-случайно попадате в дома на Иванови. Поглеждате тази цялата конфигурация, моля да наредим конфигурацията, вие сте малко напред, тупащ се по корема, вие сте от двете му страни, така да не се затуляте взаимно и тя ви хваща в стоп кадър. Вие минавате, метафорична е вашата роля, вие минавате и поглеждате от кръста надолу вашите колеги-герои. Ето и естетическо ли според вас? Да ги гледам долу. Съмнявате ли се в моята естетика? Не, ама аз исках просто да питам аз. Значи не е Айде, нещо. ако обичате, се превърнете в образ. Така. С песен гледате надолу. От кръста надолу. Добре. И пеете класическо изпълнение. Начало. И така текст. Вай! Защо няма и за мене любене? Вай! Защо няма и за мене любене? Вай! Защо няма и за мене любене? Чудесно! Много добре се получава. И сега вие, брате на магазинера, тък му сте минал през магазина и сте откраднал парите от магазинерския... Забравих му името. Така.
И влизате. Тък му сте взел парите от краднатите, за да кажете на вашата любовница, че сте запазили стая в Фанари. Фанари, Гърция. Нали, защото парите са малко, както разбрахме в началото, не може да достигнете до Александруполи. Това ви тежи на сърцето. Но вие с притежало сърце съобщавате на вашата приятелка, любовница, къде заминавате. Но в този момент вие ги виждате двамата в любовен дудук. И оттам нататък се ядосвате и дърпате чершафа изпод краката на вашият опонент. Заповядайте. Накрая завършвате с класически монолог. Тепавица и започвате да перете чершафа. Айде, моля ви се, ставайте. Чакай първо да го постеля. Чудесно. Чудесно. Така, огледайте ги. Така, влезте. Хайде. Чудесно, чудесно! Какъв обрат! Ето, че той ще изпие малиновата ви чаша. В този момент вече чершафа се е нацапал и вие още по-осторожно започвате да го перете на тепавицата. Вече там с класически монолог. Перете тежестта на чершафа. Да переш или да не переш? Ама моля ви се, не така като някакъв самодеец от читалище будилник. Да переш или да не переш? Ама моля ви се, не така, все едно сте първи курс, първи семестър. Да переш или да не переш? Ама моля ви се, откъде на къде така? Никакъв талант не ми давате. Ма дайте ми малко талант. Ако обичате, не ми го говорите. Да бъдеш или не? Това е въпросът. Дали е по-достойно за душата да понесеш камшиците, стрелите на бясната съдба или да се опълчиш сам срещу море от мъки и да им туриш край. Умри, заспи. Да. И това е пречката. Защото какви ли сънища ще ни споходят? И той ни спира. Този страх превръща живота в дълголетна нищета. Кой би понасял къмшиците и бича на времето? Неправдата на силния, на гордия. Презрението, мъките, горчиви на отхвърлена любов, потъпването на законите, безочието на властта, онуй презрение, което получава смиреното достоинство в отговор от недостоинство. Кой би желал да носи това бреме и да страда? Оръжие с красива форма. Голо, бледо, резец изтеглен от гръдта на майката земя. Втвърдена плът, метална кост, един единствен член, една едничка устна. Аз съм водач в лабиринта. Ела, виж ме, ще бъда в зеления хотел, стая 32. Ще бъда там, след 9:30 вечерта.
Ще ти покажа момичето от гетото. Ще ти покажа горящия кладенец. Ще ти покажа странни хора, обладани, звероподобни на ръба на еволюция. Страхувай се от властелините, които са сред нас. Какво търсеше в мен? Любовта не е толкова, колкото задоволяване на суетата. Да, в него имаше триумф, ненапразен успех. Нищо за гордост, не горта за срамен. Той се похвали с мен и сега аз не му трябвам. Той е уморен от мен, опитва се да не се държи безчестно с мен. Вчера се изпусна. Иска развод и брак, за да изгори корабите си. Той ме обича, но как? Не ме удрай с ръце, а с железни куки ме удрай, докато желязото не се счупи в моите кости, понеже аз избягах. С другия избягах. Ти също би го направила. Аз бях жена, която гори. Бях покрита отвътре и отвън с тежки рани. А твоя син, мъничко вода, от която аз очаквах рожби, земя, здраве. Но другия беше като тъмна река. А аз тичах с твоя син, който беше хладен, като дете на водата. Но той ме съпровождаше с стотици птици, които ми пречеха да вървя и хвърляха скреж върху раните ми. Аз не исках. Разбери го това, не исках. Твоя син беше моето спасение и аз не го измамих. Човешки братя подир нас дошли, не ни осъждайте с поглед строг, че който за нещастник оболи, към него милостив ще бъде Бог. 5-6 на брой пред вас висим, жесток бе жребият ни, скапа се платта, а беше нито вчера скъпа тя. С насмешка не ровете в пепелта, молете за душите ни пощада. Страхът пред нещо след смъртта. Страната неоткрита, от която никой пътник не се е връщал още. Смущава волята. И ето, че по-скоро сме готови да търпим сегашните злини, отколкото към други неизвестни да се хвърлим. Лист синьо-сив, израснал от червената топлина, с ръкохватка, никнала от мъничкото семенце, лежало под тревите и върху тревата, да се облегнеш върху нея, тя да се облегне върху теб. Побъркана стара жена от провинцията, ела да оплачеш свърталищата на града, космати крака с разчесани язви. От какво блато? Изпод кой камък изпълзя, за да ни напомниш? Какво сме избрали да оставим зад себе си? Живял един рижав човек, който нямал очи и уши. Нямал коса, затова го наричали рижав съвсем условно. Не можел да говори, защото нямал уста. И нос нямал, и ръце нямал, и крака нямал, и каквито и да било вътрешности също. Тъй, че не е ясно за кого става дума. Я по-добре въобще да не говорим за него. Отмъсти си. Ето, гледай ме. Шията ми е крехка. Ще ти струва малко по-скъпо, отколкото да откъснеш една гергина от твоята градина. Само не ме проклинай. Честна съм, като току-що родено момиче. И съм достатъчно силна, за да ти го докажа. Запали огън и нека си сложим ръцете. Ти за твоя син, а за своето тяло. Ти ще ги махнеш преди мене. А братът е затуи да се смили, че цар далеко, а високо Бог. На този свят широк едва ли има някой без порок. Дано синът на девата света, пословичен в своята доброта, да ни спаси от пъклената клада. Не ни измъчвайте и след смъртта, молете за душите ни пощада. Пороят ни изми, изпепели ни зноят, вече всеки е безок, че ни кълваха гарваните зли, дордето стане тъмно като в рок.
Покой не знаем и от трън на глок, не стихващ вятър с песен на уста, подмятани без спир като листа. Не ни корете за раточеста. Молете за душите ни пощада. Колко стана часа? Бате, аре, бе, няма ли да идва тая вече? 20. Чакай, ти за къде бързаш сега? За къде Как може? за къде? Аз бързам трябва да снимам реклама. На какво? За кремвирши, за какво? Колко пари? 500. Горе-долу, Не горе-долу. много знам, ама обаче имаме кетеринг. По цял ден ядем кремвирши. 500 лева и кетеринг. Абе, Да. хора, вие базикате ли се? Аз ще снимам реклама за пудра за крака. Трябва да си купя билетче за градския и накрая един сандвич няма да ни дадат. Колко ти дават? 250 лева. Поне не прави реклама за хемафродити. За какво? За хемафродити. За хемороиди искаш да кажеш? Да, това искам да кажа. Сега разбирам какво ти е. Хемафродити е. Да не го кажеш. Хемороиди. Хемороиди. Да, Аз да. имах реклама за вегетариански бахор. Платиха ли ти? Ново на пазара. За какъв? Вегетариански бахор. 2300. Не ми извърши. Добре. Много се бави, бе, хора, много се бави. Ти А ти снима ли какво нещо? снимаш? Да, аз снимах вече реклама за дезодорант. Не е лошо. И колко пари? 5000. Какво е? Стига, Гледаш. Чуждестранна продукция, за 5 години са ми правата. някакви Имаш ли, бе? Не, нямах реплики. Аз бях миризливия човек. Нормално. За 5 долара. Какъв си бил? Миризливия човек. Вие сега познаваме се си смеете, го. ама аз не мога да отида в Австрия заради това. Това ти аз мисля, че много добре. 5 долара. Благодаря ти, нали? Какво повече? Какво? Вие си снимайте вашите Колко стана хедромориди. часа? И тажна направо Много си сладък. прави. Айде, Ма не, бе. те не само за той, каза ми. Ще ми пребет. Не, честно. Здравейте, Здравейте. Здравейте. казвам се Анна Немирова Шекич и в следващите 6 месеца ще бъдем заедно. Ще има трудни моменти, ще има различни моменти за всеки един от нас. Но сме пред прага да направим нещо голямо. Да направим нещо изключително. Едно от най-великите произведения на човечеството. Заедно ще правим пиесата на Николай Василиевич. Гого. Ревизор? Точно така. Ревизор.